Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Грани. Преди да започнем, искам да пожелая весела Коледа на всички и приятно изкарване на празника до вечера. Така, добре дошли в къщата на баба. Оу, бабченце. Мале, тя не знае какво прави май. Движи се адски бавно, по-скоро на този приятел му лагва. Я чакайте да се пази от него. Това е опасно. Изведнъж може да се телепортира до мен. Тук какво можем да открием? Играчка. Точно сега не ми трябва тази играчка. Нека затворим тези два шкафа. И да слезем надолу. Тук имаме хендъла, който като цяло не ми е нужен, но нека го взема. Просто да го сваля ей така надолу. Опала. Оставям го тук. Трябва да скача обаче да взема клещи. А какво държиш в ръката си? Special key. Окей. Тук няма клещи. Някъде трябва да ги намеря. Може да са ги оставили отвън. Нямам идея. Тук има капан. Леле. Тази баба обаче е много зле. Като гледам обаче и останалите не са много добре. Мали, чакайте да внимавам. Излизам навън. Ще отворя това. След което ще сляза, за да отворя онова специалното. Тук някакъв ключ издигна. Имаме чук. Може да го използват този чук. Да стушите главата на бабата или за нещо друго. Така. Идвам насам. Интересно къде ли са клещите? Никаква идея. Отварям тук. Сейф кия. Абе, чакайте, те май бяха в сейфа точно. Я да видим сега. Супер. Да, тук са. Здравей, момиче. Махай се. Аз влязох и буквално за 2 минути просто направих каквото трябва. Сега режа това там, режа и това там и вратата отворена. Така, кръц тук. Това не мога да го мръдна обаче. Гадеям. Много съм дебел. Боже, покрай бъдни вечер вчера станах свиня. Няма що. Така. Успях да мина, режа тук и... Hasta la vista, baby! $200 всяка, оу е! Уля-ля! Аз ще бъда баба. Коледна баба. Но зла баба. Будна съм, милички. Къде сте, приятелчета? Така. Ето го първият човек, който ще умре. Останалите предполагам са в къщата. Този, като гледам идея си, няма какво прави. Лесна плячка за мен. Ела тука, бе. Ей. От тука ще те кръцна. Умри. Не стана. Добре. Ето сега вече. Приключи. Той дори не се опита да избяга. В смисъл, не знам дали изобщо гледаше. Онзи приятел е взел розов ключ, доколкото виждам. И влезе вътре в къщата. Окей. Приятел, няма да те оставя да си измъкнеш. Тръгваш нагоре. Добре. Нека поставя капан. Ето тук някъде. Къде беше прозореца? Аха. Ето тук. Така. Бум. Готово, точно под него. То не е прозореца, някаква дупка в стената. На масата има клещи. Боже, колко добре са разпределени предметите само. Ако не успеят да се измъкнат, не знам. Това ще бъде голям срам. Поставим един капан ето тук за всеки случай. Тук видях ли някой? Май не. Абе той от тук май може да се излезе или не? Не. Добре, чувам стъпки, обаче не виждам никой. Дали не са излезнали пък? Аз съм сложил капана на криво. Здравей! Ела тука, Пиноккио! С червения нос. Айде! Приключи курса. Видях някой отвън.
Къде отиде този приятел? Скачам. Ето го! Мале, колко красиво име имаш само. Настигам те. Ти си толкова бавен, че все носи назад, бе, приятел. Вау! Остана само един. Човекът с готината прическа. Нали знаеш, че прическата няма да ти спечели играта, приятелче? Аз избивам всичко по пътя си. Така, поставям един капан тук. Ще изчакам мъничко, за да ми зареди още един капан и да го поставя ето тук. Така, няма да има начин да ми се измъкне. Но той не се усеща. Всъщност, ще има, ако се върти в кръг. Но така само ще губи време и няма да успее да се измъкне накрая. Оу, още някой влезе в сървъра. Ето там това приятелче с дъската. Окей, аз обаче първо искам да се взема с ето този. Ела тук, бе. Да. Ето това се опасявах, че той ще тръгне да ми се върти в кръг. Гад мръсна! Ела тук! Ще се хванеш ли? Окей, той не видя капана. Ех, че си слаб, приятел. Ела така, ела. Не! Твърде бърз е! Това може би ще бъде единствения човек, който няма да успея да хвана. Аз си подобрявам скоростта на бабата, само че това иска адски много пари. И не мога толкова бързо да я подобря. Онзи другият се хвърли в басейна и умря. Явно си помисли, че това е желе, но уви. Това не е желе. Това е токсична вода. Този влезе от сам, което значи, че от тук мога да го присрещна. Ах, тъпа врата. Ела тук, бе. Аааа, хвана се в този капан. Така, този път няма да се измъкнеш. Ха-ха, никой не се измъква от мен. Защо когато се измъквам печеля по 200 долара, а когато спечеля с бабата не получавам нищо? Това е дискриминация. Или поне да дават пари на убийство. Направих около 5-6 игри, които обаче станаха провал, тъй като бабата всеки път излизаше. Ето че този път аз ще съм баба. За пореден път. И аз няма да изляза, защото ще ги накажа. Най-вече ще ги накажа, защото съм ядосан. Поради факта, че много излизат. Така, един капан тук. Нещо ми влезе в окото. Гадем, не! Не виждам! А, ослепявам! Поставям още един капан тук. И вече няма да има начин да не щракнете на един от двата. Така, с Богом, приятели! Вие сте пътници! 5 човека! Това ще бъде най-сладкият пентакил, който ще направя. Така. Добре. 2. Ела. Не мога да те докопам. Капанче. Ела. Ще се въртите, ама... Така. 3. Време е за 4 и... Хайде, 5! И някой е влязъл? Оу, ще има 6 убийства. Харесва ми! Чувам стъпки. Излизам от нищото! Бум! Весела Коледа, дружки! Добре, как може аз да ги убия буквално за една минута? А те за 10 минути да не убият никой, да се отказват. До тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!